Треньорът Вилереал осигури мястото им в фазата на елиминациите при оставащ един двубой. Пазил бе техен съперник в основния финал. Швейцарският отбор бе отстранил Манчестър Юнайтед в груповата фаза и гостуването на немския отбор не ги плашеше. Байерн трябваше да преодолее дефицитно попадение след първия матч. На първият реванш очакваше двата отбора, но Байерн нямаше как да бъде спрян. Ариен Робен започна и завърши разгрома, но между това Гомес успя да вкара 4 гола. Байерн реализира цели 7 попадения, за да отстрани Базел от надпреварата. Следващият съперник бе Марсилия. Но Байерн беше скок на стад Велодром, като отново две познати имена бяха сред голмайсторите. Ивица Олич пък се разписа на два пъти, когато резултатът бе повторен на Мюнхен Арена. Баварците се изправяха във вълнуващ полуфинал срещу Реал Мадрид.